пътна карта за излизане от създалата се социална и политическа криза след оставката на правителството предлагат от Демократи за силна България. Става дума за конкретни действия, които да се постигнат в диалог с протестиращите, заяви в Русе Петър Москов, който е водач на листата на ДСБ. Оставката на правителството, излизането в отпуска на парламента ЕЦВКСА в петък, всъщност е декларация на това управление, че решение на проблемите с социалната криза няма да има сега. Борисов каза на хората, гледайте си работата. В момента най-важна е ролята на президента, който трябва да докаже, че не е партиен, а на цяла България. Защото има пакет от антикризисни закони, които трябва да бъдат гласувани сега и веднага. Оставката на правителството, излизането в безсрочна някаква ваканция на този парламент, държанието, ние бяхме до тук и като ни харесвате, ние ще си ходим, е безотговорно и престъпно. То всъщност действа в полза на монополите. Защото законодателните актове и актовете на изпълнителната власт няма да бъдат приложени сега, вследствие решението на Борисов и мнозинството на Цветанов. Тоест президента трябва да задържи според правомощията си в рамките на още 2 до 3 седмици възможността този парламент да приеме пакет от антикризисни закони. Според Петър Москов, следващия парламент трябва да има за цел да подготви промяната на политическия модел и свикването на Велико народно събрание. Още преди 10 години от ДСБ написали 24 идеи, които да променят България. Частта за промяна в Конституцията свързва намаляване на броя на народните представители, премахване на имунитета на народните представители, министрите остават народни представители, определяне в Конституцията на избирателната система и избирателните региони, т.е. не ние да си въртим някакви сметки сега какво ни е изгодно и как хората знаят къде, за кого и как гласуват. Мажоритарен избор на част от народните представители, гарантирана защита на вота на избирателите, говорим за положителния вот на доверие, нова процедура за смяна на правителството и разпускане на Народното събрание, смисъл ликвидиране на институцията на служебния кабинет и на цялото това безвластие. Другите промени касаят изпълнителната, местната и съдебната власт, президентската институция и правата на гражданите.